Здравейте, хора! Аз съм Надя и днес ще направя, както казах, при близо две седмици, отново Q&A, въпроси и отговори. Като ето тук съм си изкарал на този лист всички хора, в смисъл всички въпроси, които сте ме питали. Направо така ще отговарям, а вие ще ги виждате ето тук на екрана. Първите няколко въпроса, които са, като гледам, 10, ето тук може да ги видите, са на Стефания Стоева. Като първи въпрос, имаш ли домашен любимец? Не, в момента нямам домашен любимец. Кой клас си? Сега ще бъда 11-ти клас. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Принцип, малко свободно време имам, но опитвам се да го прекарам с най-близките ми приятели, с любимите ми хора. Можеш ли да направиш предизвикателство с трите любими и трите омразни грима? Да, мислила съм се за такова предизвикателство, което може би ще се качи следващата или последващата седмица. Можеш да направиш повече влогове? Добре, и на мен това също много ми допада. Ако ви харесват повече влогове от мен, пишете долу в коментарите. Коя ти е любимата марка кола? Любим марка автомобил, всъщност те са ми 3-4. Тесла от електрични, нали, те супер много ми харесват, много тези, които аз бих, едно те, които бих стоял, примерно BMW, Mercedes и Fiat. Това са колите, които така на мен ми харесват. И Porsche. Така, любимата ти дамска чанта, сега ще ви я покажа. Доколкото се вижда, това е моята любима дамска чанта. Тя е на Axel. Много я харесвам. В смисъл, доста често излизам с нея. Кожена е с мотиви с едно такова змийско или нещо от сорта. Така изглежда вътре. В момента така е напълно, защото напоследък не е на толкова големи чанти. Няма нужда и затова. Ето така изглежда. Супер много си обичам тази чанта. Направо е уникална. Ето така и отзад с малко джобче. И така, аз в принцип имам много чанти, това ми е една от любимите. Така че ако искате да ви направя нещо от сорта на моята колекция от чанти, примерно нещо от сорта, пишете долу в коментарите. Следващите въпроси. Любим спорт. Любимият ми спорт, те всъщност са много и най-различни, така че не мога да кажа конкретно. Любим цвят, по принцип според сезоните. Зелен, син, лилав, някакви ето такива. И къде учиш? Уча в Национална търговска гимназия Плов. Следващите въпроси, ето тук отново ще ги видите, са на HXXX17. Интересен никнейм. Първо, защо не снимаш себе си, ръката си? Добре, това е доста често задаван въпрос. Отговор, че на този етап не смятам да си показвам лицето. Много скоро, най-вероятно, ще го направя, но за момента не. Защото просто така съм преценила. Втори, на колко си? На 17 съм. Кой е любимият ти филм? Вече го казах в един влог от рожден ден, който го е гледал. По принцип, аз съм нещо като киноман, много обичам да гледам филми. Обаче този, който напоследък гледах, май ми стана най-любим от всички сега, който се нарича Всичко всичко. Един уникален филм, на който смятам да си закупа и книгата от ден да прочита. Наистина, трогателна история, много-много ми харесва. И да, мисля, това са неговите въпроси, да. Следващите са от Габи Туле. Отново, ето тук ще ги видите. Първо, имаш ли гадже? Да, имам си приятел. Откъде си? От Пловдив съм. На колко си? На 17, както казах. Любим плод? Може би малини, ягоди, праскови и така. Диня, много диня. Любим цвят, както казах, синьо, зелено, лилаво и други такива. Къде учиш? В Национална търговска гимназия Пловдив. Кой ти е най-добри приятел? Имам една много-много добра приятелка. Аз не обичам да конкретизирам най-добър приятел, супер приятел и някакви и такива. Имам си
няколко мои приятелки, приятели като цяло, които са ми супер близки и супер много ги обичам, така че няма сега да назовавам имена, но имам. Не, да. И да. И последните въпроси са, както тук може да видите, от Стилян Милушев. Първото е на колко си, както казах, на 17. Кой е клас е, сега ще бъда 11. Кой ти е любимия филм? Любимия филм, както казах, е Всичко, всичко. Това бяха всички въпроси от YouTube, нали, които бяха. Но преди да приключи това видео, исках да ви кажа, получавам наистина доста такива въпроси по това видео, което явно ви е най-интересно за направи сам татус, който аз наскоро отново си направих един такъв. За него, по принцип, явно не е станало достатъчно ясно от видеото. Въпроси, на които най-често ме питате, е върху какво, нали, съм рисувала отгоре. Рисувах върху оризова хартия, нарисувах я с молив. Отгоре очертах, което може и да се прекопира, ако искате. Аз предпочитам го нарисувам. След което, естествено, го поставяте върху ръката си, намокрите го отгоре, то се отлепя и отгоре го очертавате с очна линия, ако сте момче, с маркер. Слагате крема, мисля, че беше първо, и отгоре пудрата, и това е всъщност главното, което трябва да се направи. Така че това са въпросите. И да, както казах, ако ви харесва да правя повече влогове или направи сам проекти, пишете долу в коментарите. И най-вече, ако имате идеи за други видеа, които ще ви бъдат интересни, пишете долу в коментарите. И така, това беше видеото Q&A. Не забравяйте, ако ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа.